познат стих, Ефесяните 6 глава 10 стих. И този стих е много хубав, малко ще го перефразирам, но това е идеята на този стих. Аз ще го чета така, както е в Библията, след това ще го перефразирам малко. Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Сега най-после, чували сте това 1000 пъти да го казвам, да проповядвам върху този стих, най-после, кога използваш това нещо, тази думичка, нали, този израз най-после? Когато си опитвал веднъж, 2-3 пъти и се не го правиш така, както трябва, и този, който ти възлага работата, ти казва, айде най-после направи го, или ти самия просто си казваш, най-после трябва да се стегна, трябва нещо да направя. Така че ето това е словото, което Павел използва към Ефеската църква, която беше хубава църква, беше интересна църква, но явно имаше проблеми, когато идват трудностите, когато идват проблемите, те се огъват. Нещо не излизат победители в битките, не им се получава толкова. Инак били хора, които са жадни, които са гладни за Бог, но идват изкушения, идват изпитания, идват неща към тях и те падат в битките. Така че той казва най-после, хайде, най-после, заяквайте в Господа, и това, което ще перефразираме следващата част на този стих, в Неговата сила, която всичко може. Така звучи правилно този стих. Аз съм го чел в превод, който остана в съзнанието ми завинаги и е по-ясен този превод, така както ви го цитирам. Демек, най-после заяквайте в Господа и в Неговата сила, която всичко може. Така трябва да звучи този стих. Заяквай в Господа и в Неговата сила, която всичко може. Сигурен съм, че ти знаеш, че Господ всичко може, ама не си много здрав, не си много силен в това, не си много силна в това. Идват изкушения, идват изпитания и ти забравяш, че Господ всичко може. Ти забравяш, че Господ е имащия, можещия, знаещия. Той е всичко за всички. Павел изрежда и започва. Той казва за Исус. Той е нашата правда, Той е нашата сила, Той е нашето изцеление. Той изрежда и накрая казва, списъка ще е много дълъг, така че дай да обобща. Той стана всичко за нас. Всичко, всичко. Тази дума всичко не се тълкува, хора. Тя е просто такава. Всичко означава всичко. Всичко е възможно за този, който вярва. Той стана всичко за нас. Така че думата всичко няма тълкование, няма обяснение тая дума. Всичко означава всичко. С други думи, заяквай в Господа. Бъди силна, бъди силен в Господа. И бъди силен да вярваш, че Той е можещия. Знай, че Той има силата, има способността, има средствата, има всичко необходимо да снабди, да донесе, да изцели, да освободи, да промени ситуация, да промени теб, да промени нация, да промени народ, да промени, да освободи хора от зависимости, от пороци. Способен е, може да изкара някого от калта, от зависимостите и да направи от него служител, да направи от него проповедник. Може да вземе някоя от магистралата и да я направи проповедник, тая жена да стане. Може просто от някой, който е никой, да направи някой. Той всичко може. Може от невъзможното да прави възможно. Той е можещия и силния. Амин. Така че заяквай в това. Бъди силен, бъди силна в това нещо. Уякчавай така сърцето си, вярата си в Господа. Така че през каквото и да минаваш, каквото и да се случва, знай, че Той е можещия Бог. И по-надолу в стиховете се казва: облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. Всъщност, ти трябва да се облечеш. Не е нещо, което той трябва да направи,
а е нещо, което ти трябва да направиш. Ти трябва. Той е подготвил оръжията, той е подготвил цялото снаражение за тебе. Има отбранителни оръжия, има нападателни оръжия. Не можеш да побеждаваш само с отбрана. Трябва да се научиш да атакуваш. Вярващите хора, религията ни учи да се отбраняваме. Учи ни как просто да седим в отбрана. Ти не можеш да печелиш битка само в отбрана. Не можеш да печелиш матч само с защита. Нали, всички да се върнат назад и да пазят вратата. Така не се печели. Не можеш да печелиш боксов матч само с отбрана. Не можеш да печелиш война само с отбрана. Трябва да се научиш да атакуваш. Има моменти в живота ни, когато трябва да се отбраняваме, но има моменти, когато трябва да атакуваме, да бъдем настъпателни. Той казва, всяко място, на което стъпи стъпалото на нозете ти, давам ти го за наследство. И религията ни е учила и продължава религията да ни учи да бъдем отбранителни, да не сме агресивни, да не сме нападателни, да не сме настъпателни. О, каквото Бог иска, удариме от тая страна, айде да удариме и от другата страна. Идва болест, благодаря ти Господи за болестите. Идва финансов проблем, благодаря ти Господи за финансовия проблем. Ще се задоволиме с това, което имаме. Не се случват нещата, ако ще, Господ ще се случат. Разбира се, че Господ ще, разбира се, че Господ иска, но трябва да си настъпателен. Не може обещанията, благословенията на Бог да дойдат, когато просто седиш само в някаква отбранителна позиция, в някаква пасивност и чакаш Бог да направи нещото. Бог те чака теб, ти чакаш Него. В края на краищата трябва да се осъзнаеш, че има твоя част, която трябва да направиш и когато направиш твоята част, Той ще направи своята част. Така че църквата, вярващите хора, трябва да се научиме да се отбраняваме. Има такива оръжия, които са отбранителни, но има нападателни оръжия. Трябва да се научим да атакуваме, да настъпваме, да превземаме територии за Бог. Амин. Да се вижда Неговата намеса в живота ни. Амин! Слава на Исус! И така, защото нашата борба не е срещу плът и кръв, но срещу началства, срещу власти, срещу духовните сили на нечестието в небесни места. Твоята борба, твоята битка, твоя проблем не е с плът и кръв. Твоя проблем не е свекърва ти. Твоя проблем не е съседа ти, твоя проблем не е шефа ти, твоя проблем не е пастора ти, твоя проблем не е жена ти, мъжът ти, децата ти. Някой се намира оправдание, извинение, защо не успява, защо не му се получава. Жена ми не е с мен и за това. Ако мъжа ми той беше като теб, ти не ме знаеш вкъщи къв съм, така че не дей да казваш като мен. Така че забрави за това. Това било, онова било. Не дей просто, не дей, не го мисли по този начин. Твоят проблем не са хора. Твоя проблем не са хора, не е плът и кръв, не е човек твоя проблем. Ако и дявола да се е вселил в него, знай, че дявола е в него. Той не е дявол, дявола се е вселил в него, лошото е в него, злото е в него. Не е дявола той, не е лошото той. Човека е човек, инструмент. Взима някой светски човек този микрофон, сега ще пее светска музика. Взел съм глас, проповядвам Божието Слово. Един инструмент, клавир, каквото и да е там, взима го светски човек, взима един металист, взима китарата и почва да свири за дявола. Един китарист за Бога взима същата китара, може да свири за Бог и да хвали Бога. Това сме ние хората. Това си ти, това е човека, когото ти презираш, когото ти мразиш, когото ти мислиш, че е твой проблем. Той си е човек просто. Но този, който се е вселил в него, той е проблема. Твоята битка не е с човека. Твоята битка е с дявола. Твоята битка е с злото. Твоя проблем е дявола. Така че ти трябва да се научиш да се справиш с дявола. И тук казва, че има началства, има власти и духовни сили на нечестието в небесни места. Демек има такива духовни сили, има опозиция, има дявол, бе хора, има дявол. Не знам дали мога да те уверя, че има Бог, но не трябва да те уверявам, че има дявол. Защото ти го виждаш навсякъде. Ти виждаш злото навсякъде. И това трябва да ти показва, че има Бог. Ако има дявол, значи има и Бог.
Ако има зло, значи има и добро. Ако има грях, значи има и праведност. Така че дяволът е навсякъде и е реален. И тук като казва духовните, небесните места, под небесната и така нататък, проповедниците често казваме, Исус казва, че дявола падна като светкавица на земята. Деме, къде е дявола? Тук на земята е дявола. Тук злото е около тебе, някъде. Злото е в мислите ти, постоянно идва в дома ти, навсякъде. Дявола навсякъде можеш да го намериш. Тук на земята е. И той е много ядосан, защото му остава много малко. И казва, че обикаля като рикаеш слъв, търсейки кого да погълне. Така че ти виждаш този дявол. Виждаш го в жена ти, в мъжа ти, в децата ти, виждаш го в съседите ти, виждаш го в свекърва ти, виждаш го в снахата ти, виждаш го в шефа ти, виждаш го в колегите там, като работиш, виждаш го в клиентите, като идват там в магазина. Виждаш го навсякъде. Дявола е там. И ти трябва да се научиш как да се бориш с дявола. Трябва да се научиш как да печелиш тези битки. С други думи, опитвам се да ти покажа, че има опозиция. Не е вярващия човек просто да ти е сложено червено килимче и цветчета от рози, и ето ти си вече вярващия човек. Ти си вече дете на Бога, ново създание, праведен си, новороден си и ето очаквате само такива дни. Само такива дни да ходиш по цветчета от рози и по килим да ти сложат пред тебе и така да се движиш. Не, има опозиция, има трудности, има проблеми, има неща, с които трябва да се справиш. И понякога са видими тези неща, понякога са невидими тези неща. Но като цяло, общо, тези неща са невидими, те са от дявола и ти трябва да се справиш с този проблем. Имаш проблем тук, отиваш в Германия, виждаш същия проблем. Отидох на морето, виждам същия проблем. Така че където и да отидеш, аз съм имал такива опитности. В една година беше това, едно лято. Някакво отхвърляне, някакъв дух на отхвърляне. Някакво такова неприемане, някакво такова нещо, такъв дух на отхвърляне. Идвам си тук, усещам го. Отидох на морето, усещам го. Отидох в Германия, усещам го. По улиците, на светофара. Някой ще скочи там да се биеме. И просто в един момент аз разбирам, хората не са проблем. Имам проблем с дявола и аз трябва да се справя с този дух. Трябва да се справя с този дявол. Трябва да се справя с този демон в името на Исус. Разбирате ли? Така че хората не са твой проблем. Дяволът е твой проблем. И трябва да се справиш с него. И има дяволи, които са просто, има демони, които са такива териториални. В определена територия отиваш някъде и гледаш, там има такъв демон, примерно. И усещам такъв демон на гордост. Където и да отидеш, те се имат проблеми с това, че не ги приемат българите и се са комплексирани и се гледат да са горделиви. Все е такова. Гордост, арогантност и къде върват, Защото където не върват, не става. Ама където върват, така държат се гордо, държат се арогантно, държат се... Това е дух. Ние си мислиме, че нещо, ама то е дух, Идва си тук, примерно, в Лом и усещаш някакъв дух. Сега е малко по-спокойно вече. Амин. Алелуя. Усещате ли го, като си идвате от Германия или като идвате от различно място, вече го усещате. Беше различно преди една година, беше различно зимата, но сега усещаме да е различно. Сега към по-добро е различно. Диша се малко по-свободно. Амин. Защото се подготвям вкъщи, изпълнен съм с духа, всичко. И само като дойда тук, влизам вътре в църквата и нещо ме заключва. Нещо почва да ме души тук. Дух е това, дух, просто грозен, мръсен дух. Идвам си с очакване в България. Казвал съм ви тези неща. Идвам си с очакване, с мечти, с неща. И само като стъпя в България, само като вляза тук в ежедневието, просто нещо ме потиска, нещо, И разбираш, че дух, не са хора, твой проблем, а е дух, с който трябва да се справиш. Така че сега, като говорим за тези неща, на различни места има различни демони, има различна опресия, има различни атаки на дявола на различни места. И от нас, вярващите, се очаква да се справяме. Сега тези опозиции, нека да бъда ясен, изчерпателен, не съм сигурен колко ме разбирате, но във времето вие ще ме разбирате. Искам да сложа това в мислите ти и да остане там и когато ще е необходимо, то ще излезе и ще ти припомни Святия Дух. Сега, не винаги проблема е дявола.
Не винаги. Понякога проблема е в мисленето и понякога проблема е в менталитет. В общи линии тук вървят нещата. Защото има хора, които търсят дявола във всяко нещо. Абе, не е дявола, мисленето ти е. Трябва да си промениш мисленето. То е въпрос на мислене. И не е просто мислене понякога, а е дявол. Ти може да си променяш мисленето, ама то си е дявол. То си е дух, който е там и просто те опресира и просто те натиска този дух. Така че с дух трябва да се справиш с дух, да излезеш срещу дух. С мисъл трябва да промениш тая мисъл. И менталитет също е следващото нещо. На различно място има просто различен менталитет. Отиваш в горната махала, има различен менталитет. Отиваш в хумата, различен менталитет. Отиваш тук в нашата махала, различен менталитет. Отиваш при цуцуманите, различен менталитет. Нали? Това е въпрос на менталитет. Нали? Седи сред българите, различен менталитет. Така че не е дявол, ако и всичко да е от него, но не стои дух за цялото нещо. Не е задължително да е дух в цялото нещо, е менталитет. Така че това са нещата, с които трябва да се бориш. Това са нещата, които трябва да побеждаваш, за да излезеш от всяка една ситуация, да излезеш победител. И първото нещо, едва дали мога така да го подреда, но вярвам, Святия Дух малко ми е помогнал и вярвам да продължава сега да ми помага, когато ви представям тези неща. Има дух на робство, с който трябва да се справиш. Има дух на фараон, този фараонов дух, с който трябва да се справиш. И някои от нещата, които са такива специфични за този дух, за този дух на фараон, държите под робство. Кое е първото нещо? Първото нещо е, не ти позволява да служиш на Бог. Когато Моисей отиде при фараона, Бог го изпраща и казва: пусни людите ми да отидат да ми служат. Така че евреите са там в Египет под този дух на фараон, под тази власт на фараон. Знаят ли за Бог? Знаят за Бог. Вярват ли в Бог? Вярват в Бог. Вероятно са даже и обрязани, имат традицията, знаят своя Бог, знаят за своето нещо, ама какво? Те не може да служат на своя Бог. Нямат свободата да служат на Бога. Фараона ги опресира. Фараона ги държи. Тези връзки на фараона, това робство там ги държи да не служат на Бог. И тази картинка май ни е много позната тук. Знаеш ли за Бог? Абе, знаеш. Знаеш ли, че само Исус е пътят, истината и живота? Абе, знаеш. Знаеш ли, че яховистите са секта и не са от Бога? Абе, знаеш. Знаеш ли, че Бог изцерява? Знаеш. И така, още други неща. Знаеш ли? Знаеш. Добре, служиш ли на Бога? Не. От време на време. Служението ни се заключва в това. Неделя сутрин да идваме на църква, да даваме даже и десятък, може би даваш. И до там. Но служиш ли му с всичко, което си, с всичко, което имаш, така както той иска да му служиш? Не. Служиш ли му с хваление и поклонение? Не. Пееш понякога, може би ръкопляскаш, ама не му служи с това. Не се покланяш в поклонението, в хвалението. Няма поклонения, са просто песни. Молиш ли се? Когато имам нужда. Молиш ли се? Може би когато ям. Даже и забравям, защото съм много гладен. Служиш ли му? Не. Така че ето го фараона. Ето го този дух, срещу който трябва да излезем. И Моисей отива там и казва: пусни людите ми, така казва Бог фараон. Пусни людите ми да ми служат. Трябва да излезем срещу този дух. Трябва да излезем срещу този дух на фараон. Да изговаряме Словото, защото така се побеждава. Трябва да изговаряме Словото. И това е към последната ми точка. Но като изговорим Словото, трябва да има съгласие от ваша страна.
Трябва да се съгласиш с Словото. Защото Бог изпраща Словото си чрез Божиите хора. Изпраща Словото си чрез пророците. Но ако никой там не се съгласява, не е съгласен с него, нещата не се получават. Има нужда от съгласие от другата страна. Изговаряме Словото навън тук, излязохме, проповядваме, но когато няма съгласие тук от българите, няма как да се получи. Изговаряме Словото в махлата, няма съгласие. Не го приемат това Слово, не го искат. Няма как да се случи. Изговарям Словото тая сутрин, ти не си съгласен с това Слово, не го приемаш, нямам твоето амин. Няма как да ти се случи. Така че трябва да има съгласие и затова Исус казва, ако двама се съгласят за нещо на земята, ще им бъде, ще стане. Така че кои са тези двама? Божия човек и хората, на които говори. Трябва да има съгласие. Говоря Словото, защо за някой работи, за някой не работи. Някой просперира, някой не може. Някой се изцелява, някой не може. Някой се освобождава, някой не може. Защото не си в съгласие. Исус, същия Исус, върши чудеса, знамения, изцеляваше болни, възкресяваше мъртви, но отиде в своя си град и не можа нищо да направи в своя град. Никакво изцеление, нищо не се случва. И той каза, няма да видите нищо, освен възкресението. Освен рибата, както Йона беше в рибата и беше избълван, това ще видите вие. Демек говореше за себе си, че ще бъде възкресен. 3 дни ще е в гроба и ще възкръсне. Това ще е единственото знамение, което ще видите. Защото нямате съгласие. Казват, покажи ни знамение. Защо иска знамение? Провокираш ме сега. Иска знамение. Ти не вярваш в мен. Ти не ме приемаш. Ти не ме приемаш като Месията. Исус казва тези думи. Ти не ме приемаш като Месията. Ти не ме приемаш като Господ. Очакваш от мен, искаш, ама какво искаш? Провокираш ме. Айде, направи сега чудо. Айде, направи знамение. Дай ни знамение и ще повярваме. Няма никакво знамение за вас. Защото не сте съгласни. Защото не седим в единство. Така че от такова голямо значение единството, заедно да седим. Когато двама се съгласят за нещо на земята, ще им бъде. И вие сте чували тук 1000 пъти да го повтарям това, да го казвам. Света още не е видял какво Бог може да направи чрез една църква, която ходи в съгласие. Пак ще го повторя това. Света не е видял какво Бог може да направи чрез една църква, която ходи в съгласие. Съгласие църквата с пастора, съгласие да седиме заедно в единство. Света още не го е видял. Защо? Защото не седиме в съгласие. Защото винаги имаш мнение, винаги имаш изход някакъв, винаги имаш някаква вратичка, винаги имаш някакъв мост зад себе си. Не може да види света, защото не сме в единство. Така че когато седим заедно в единство, нещата ще ни се получат, ще ги имаме. И така, пусни людите ми да ми служат. Това е едно от нещата. Това е една от характеристиките за робството и за този дух на фараон. Следващото нещо, което виждаме, работиш много, а резултати никакви или малки. Просто да ядеш на същия. Някаква храна да имаш някакво облекло, но просперитет няма. Това е робството. Това е дух на фараон. Те са в Египет и какво в Египет? Ядяха храна, имаха храна, живяха там някакси, не умираха от глад, въпреки че каква храна ядеха и те, и аз не знам, но искаха там да са около котлите, плачеха за храната, когато излязоха в пустинята. Така че, този дух на фараон, какво прави? Държите с малки резултати. Даваш много от себе си, работиш много, а резултати никакви. Хора, аз не познавам по-работливи хора от цуцуманите. Тук съм сериозен сега. Аз се шегувам с това, с цуцуманите, ама по-работни от тях няма. Ама най-богати ли са те? Не са най-богатите. Ето го този дух на фараона там. Държи ги роби. Ама никой от нас не е по-работен от тях. Никой не работи повече. Нито по-способен, нито по-знаеш, нито по-можещ. Чичо ми е такъв. Аз идвам от такава фамилия. Роднините ми са такива. Те са работни много. Той няма да седи вкъщи.
Той събори цялата старата къща, събори, взе количката и изхвърли цялата къща, той изхвърли сам. Цялата къща. Аз не мога да си помисля това да го направя. Той просто взе, събори цялата къща, взе си количката и изхвърли цялата къща. Няма по-работен от него. Ама богат ли е? Еми не е, да ви кажа. Защото този дух на фараон те държи. Държите в бедност. Резултатите не са голями. Работиш много, правиш много, а резултатите почти никакви. И ето ги там. Даже дойде момент, в който не само правят кирпичи, доставаха им сламата за кирпичи. А след това казва, идете вие и събирайте плявата, а надника ще бъде същата. Нормата ще бъде същата. Колкото изкарвахте, когато ние ви давахме, доставяхме ви плявата, толкова сега вие ще отидете, ще събирате плявата и пак искаме същата норма да изкарвате, същия брой тухли. Така че работят много, а резултатите какви са? Малки резултати. Той дух на фараон също какво прави това робство? Държите, примирим. Примирява се. Аз съм израснал в такъв дом. Майка ми и баща ми са били такива. С баща ми не съм имал много контакти, защото той нямаше време от пиене. Или беше пиян, или беше ядосан. Така че няма. Кога е трезвен и няма пари, е ядосан, защото не взимам тухлите от тук да ги местя там. Или не правя някакви такива глупави неща, които въобще не исках да ги правя. Така че не се разбирахме с него. Но с майка ми се разбирахме. Обичах майка ми, съжалявах я и се разбирахме. Но каква беше майка ми? Примирима. Сине, каквото имаме толкова. Ако ще Господ, благодариме на Бога, нали? Нямаше този хъс в нея. Баща ми също. Нямаха този хъс. Те не мислеха за нещо по-добро, не мислеха за нещо по-голямо. А пък ако някога мислеха, никога не правиха крачки за нещо по-голямо. В общи линии това, което му оставил баща му, почти, нали? С малки изключения, но това, което е оставил баща му като наследство, това, което му е дал баща му, това е имал баща ми цял живот. Това ме оставили на мен. Не е имал този хъс, не е бил борбен. Примирим е такъв живот. Примиряваш се. Примирява се с живота, който живееш, с брака, който живееш, с децата ти да са по този начин, финансовото ти състояние, всичко е такова примирение. И най-лошото е, че това е облечено в религиозност. И се проповядва от амвоните, че това е Божието нещо. Да си благодарен, даже стихове слагаме, нали, бъди благодарен, бъди доволен, но всъщност благодарен и доволен е друго, а примирен е съвсем друго нещо. Така че да, аз съм благодарен на Бог. Може да нямам, може да имам, може да съм в нищо. Вие не знаете за тези моменти. Аз винаги изглеждам добре, винаги съм в час, винаги съм в тон. Идвам, проповядвам, правя каквото трябва да правя. И вие не знаете моето нямане и не знаете моите трудности. Какво става в мен през това време? Аз съм с благодарност към Бог. Стоя в благодарност. Но какво? Не се примирявам с това състояние. Знам, че Бог има още. Знам, че Бог има повече. Знам, че Бог има по-добри неща. Така че аз продължавам да вярвам. Аз съм благодарен за каквото и състояние да се намирам. Имам сила за всичко, както Павел казва. Зная да живея с минус 2, с 2, с 200, с 2000, с 20 000. Знам. Но знам, че трябва да вярвам за повече. Благодаря на Бог за това, което имам днес, но знам, че Бог има още. Няма да се да примирен. Имам проблем, няма да се примира. Сина ми не е с мен, няма да се примира. Дъщеря ми не е добре, няма да се примира с това. Жена ми не е както трябва, няма да се примира с това. Аз ще вярвам, аз ще стоя и ще кажа, жена ми няма да продължи с болест. Болестта няма да остане в гърдата на жена ми. Той тумор ще бъде стопен в името на Исус. Ще седа и ще воювам и няма да се примирявам с това. Амин. Амин. Няма да се примирявам с това сина ми да взима наркотици. Няма да се примирявам с това дъщеря ми да е разведена. Няма да се примирявам с бедността. Няма да се примирявам с това с децата ми да ходят с късани обувки на училище. Да, аз ще благодаря на Бога, че имаме крака. Може да нямаме обувки, ама поне имаме крака. Така че сме благодарни на Бог.
Нали знаете за този пример? Някой беше толкова отчаян, че няма обувки и излиза навън и гледа човек в инвалиден стол, нали, и се движи. Святия Дух проговори в сърцето му, само насочи там вниманието му и той започва да плаче и да благодари на Бога, че има крака. Може да нямаш най-новите обувки, нали, както някой, примерно, има приятелът ти или някой там, или е купил на сина си и на детето си някакви скъпи маратонки, а ти нямаш, примерно, да купиш на твоя син. И се отчаяваш, примерно, дявола идва и ти говори, благодари на Бог, че синът ти има крака. Нали? Благодари на Бог за другите неща. Така че сме благодарни на Бог, седиме благодарни, но не примирими. Не се примиряваме. Вярващият човек не трябва да се примирява. Това е вярата. Тя трябва да е непримирима вяра. Не се примиряваме с ситуацията, в която се намираме. Имаме проблем, имаме трудност, имаме опресия тук, нещата не вървят в този град, нещата не се получават в този град. Няма да се примирим. Няма да седим в примирение. Ще вярваме, ще се молим, ще стоим в вяра, ще викаме към Бог, ще правим какво трябва да правим. Знаеме, че Бог може. Амин. Така че това прави религията. Държи ни такива примирими, нали, седиме в Египет. Това е този дух на фараон, да седиме в примирение. Друго нещо, което прави този дух на фараон, или друго робство такова, е бедността. Нали, седиме в робство. И ето някои характеристики на бедността. Лизинги, кредити, ден за ден, без наследство. Какво беше в Египет? Имат насъщния и това ги задоволяваше. Ама хора, вие нямате наследство тук. Това, че ти ядеш ден за ден и имаш хляб, това не е окей. Защото ти нямаш земя, ти нямаш собственост. Ти си роб. И ти не оставаш нищо след себе си. И една нация, която нищо не оставя след себе си, един народ, който нищо не оставя след себе си, такъв народ потъва. Такъв народ се изтрива. Няма го. И това беше дяволския план. Така че Бог ги извежда от Египет. Защо? Защото нямат какво да ядат ли? Явно имаше какво да ядат там. Но един от проблемите е, че те нямат наследство в тая земя. Те нямат собственост в тая земя. Така че Бог ги извежда оттам. И какво прави дявола с нас? Слага ни стихове в главата. Религията. Бъди благодарен, че имаш днес храна и облекло. А това за кого да трупаш? Какво ще занесе със себе си? За какво трябва да го занеса? Ще го оставя тук. Ще оставя духовно наследство. Ще го оставя за вас, за служението. Ще го оставя за децата ми. Ще го оставя за внуците ми. Аз съм ви казал това 1000 пъти тук. Дядо ми беше работохолик и алкохолик. И баща ми живя в неговата къща. Той построи за баща ми къща. Баща ми живя там, аз живях там, Мичо живя там, Майкъл се роди там. И това беше един алкохолик. И май безбожник. Не ми е приятно да го кажа, но беше такъв. Така че, ако един такъв човек оставя наследство, значи за правнука си, аз праведния, какво наследство оставям? Какво наследство ще оставя? Ако аз седях в тези стихове, бъди благодарен, че имаш днес храната, облеклото, живей като птиците. Ама дай, птиците имат легла. Ама Исус нямаше къде глава да подслони. Абе Исус имаше. Защото тази къща, която свалиха покрива и пуснаха паралитика, тази къща беше на Исус. Но той провокативно казваше на ученика, като го пита, покажи ни къде живееш. И той казва, лисиците имат леговище, птиците имат гнезда, човешкия син няма къде глава да послони. Защо? Защото беше на мисия. И пътуваше от тук, там, от тук, от това място, на това място. И казва, ако искаш да ме следваш, това ще е живота ти. Просто трябва да забравиш за къщата ти, за дома ти и така нататък. Но това не означаваше, че Исус нямаше къща. Той имаше къща. Къщата му беше в Капернаум. Това не означаваше, че Исус беше беден. Той имаше мантия, която нямаше никъде шеф.
върху нея. Вижте колко шевове има върху тази риза. Неговата мантия беше изтъкана отгоре до долу, без да има никъде шев. Значи войниците се бият там и хвърлят жребия и кой да вземе тая мантия. Така че не беше беден Исус. Не са били много хората, които имаха такава мантия. Не са много хората, които могат да нахранят между 10 и 20 хиляди души. Той отива при ковчежника, при касиера, защото той не може да ходи той с парите. Има човек, който се грижи за парите. И отива и казва, дай да нахраниме тук цялата конференция. Между 10 и 20 хиляди души. Кой може да даде толкова пари? Това не беше беден човек. Беден човек не може да го направи. А нас религията ни учи да седиме, нали, по този начин. Благодаря ти, Господи, че имам храна, че имам облекло и така нататък. Да седиме в бедност. Така че бедността, тя не е от Бога. Не е от Бога. Бог не иска да сме бедни. Бедността е вследствие на греха. Когато Бог създаде живота на земята, Адам живееше в богатство, в изобилие, в наслада. Това е Едем. Едемската градина, това означава думата Едем. Богатство, изобилие, наслада. Той имаше всичко. Живееше праведен пред Бога, живееше, ама някой казва, добре да богатия младеж, ама богатството, то е грешно. Виж, богатството е грешно в грешните ръце. Имам ли някаква банкнота тук? Нямам. Не ми давайте, но си представете сега една банкнота. Какво има в тази банкнота? Грешна ли е? В грешните ръце е грешна. В праведните ръце е праведна. Самото богатство, самата банкнота, тя няма дух. Тя няма грях в нея. Греха е в теб. Греха е в грешните ръце. Грешният човек взима парите и тези пари отиват за грях. Богатият човек, праведният богат човек взима богатството и това богатство е за Бог. Така че дайте ми пари, примерно, да видите какво ще се случва. Всичките пастори ще бъдат платени, ще купуваме сгради, ще купуваме нови сгради, всичко ще бъде друго. Ще имаме повече служители, платени служители. Колко взима в Германия? 2000 евро, докарвам ги всички хвалители сега тук. И имаме хваление, което да ти падне шапката като тръгне. Нали? Примерно, за какво трябва да отиде да работи, да заварява и да прави там, каквото прави, ще ги докараме тук. Но какво прави дявола? Държи ни бедни, за да ни държи ограничени. Защото богатството ти дава крила. Може да правиш много повече. Имаме много повече пари в служението, правиме повече. Имаме по-малко, делиме там, кърпиме стотинките и така, живееме с каквото имаме, колкото можеме. Нали? Така че, колкото повече при Божите хора, толкова повече, толкова по-добре. Амин. Не сте много съгласни с мен, но съгласни сте. Благодаря ви. Добре. Така че бедност, тя е от дявола, тя не е от Бог, не ни угажда. И това беше този богатия младеж. Проблема не е в богатството, проблема беше в него. Богатството може да бъде слуга, покорен и може да бъде зъл и коварен господар. Дали ще слуга да ти служи или ще бъде господар, това го избираш ти. Ти решаваш. Дали ти ще му служиш, дали ще те манипулира, дали ще те мачка богатството или просто ще бъде слуга в ръката ти и ще служи, това го решаваш ти. Така че това е следващото нещо. Лизинги, кредити, това е бедността. И ти на богати места ще видиш такива заложни къщи, няма на богати места. Иди в богати квартали, богати градове, ти не можеш да откриеш такива заложни къщи. Иди в бедни места, колкото по-беден на района, толкова по-заложни къщи има, повече заложни къщи има. Лихварски истории, такива, лизинги, кредити и така нататък. Така че държи ни дявола в бедност. Това е този дух на бедност. Нали? Отиваме някъде и почваме да мислиме за лизинги. Отиваме някъде и почваме да мислиме за кредити. Отиваме някъде и почваме. Не знам дали се очудите, но в Германия масово хората купуват от магазини храна на пиш.
взимат 5000 евро заплата на семейство, примерно, или 3-4 хиляди евро, 5000 евро е заплата на семейство, и те отиват и взимат на пиши храна. Нормално е, примерно тук, защото чакаш пенсията да взимаш 500 лева пенсия и отиваш в магазина, все не стига и някакси, айде, приемаме го нормално, въпреки че не е нормално. Защо, пасторе, не е нормално? Трябва да се научиш да живееш с това, което имаш. Не стига, вярвай! Вярвай, давай повече, сей повече, протегни се във вяра. Вярвай, Бог ще донесе. Какво да прави, пасторе, с тия 500 лева не стигат? Вярвай! Бори се, вярвай, виж какво можеш да направиш по въпроса. Някоя работа по часово, някъде нещо, не знам какво. Търси, моли се, не стой така примирим, не стой примирима. Няма. Майка ми така казваше, нямам, сине, нямам. Нали? И ние бяхме така. Нещо се повтаряше. Нали? И ние така казвахме. Мичо. И един ден Мичо казва на майка си, майко, стига с това, няма. Ще вярваме на Бог. Ти казваш няма и колкото повтаряш няма, наистина няма. Нека да вярваме. Бог ще даде, Бог ще донесе. Така че научи се да живееш с това, което имаш. И вярвай. Тези отворени врати за лизинги, за кредити, те не са направени за тебе. Хазарта не е измислен за тебе. Хазарта не е измислен да ти дава. Хазарта не е измислен да взима от теб. Така че не дейте да носите този менталитет. Да, би могло в рамките на нормалното, има нормални такива кредити, има нормални такива лизинги, 20 до 30% от месечния ти доход да ги дадеш за кредит, за ипотека, за такива неща, окей, кола да изплащаш, но не повече от 30% от месечния ти доход. Отиваш по-нагоре, вече става тежко. Не се носи повече. Но като цяло, избягвай този менталитет, отбягвай го, търси Бога, вярвай, моли се, чака от Него, Той ще донесе. Друго, което донася, той е дух на фараон, да живееш ден за ден. Нали? Живееш ден за ден. Не мислиш за утре. Днеска имаш 50 си похарчил. Утре имаш 500 си похарчил. Не мислиш за утре, не разпределяш финансите. Носиш този дух. Този дух просто те опресира. Този дух на бедност. Трябва да излезе срещу него. И не само в молитва, но мисленето си трябва да промениш. Менталитета си трябва да промениш. И да търсиш мъдрост от Бога, да сложи Бог нещо в главата ти, как да разпределяш финансите си. Не е окей. Сега извинявайте, че отивам в такива подробности, но просто ви давам примери. Някой просто има днеска някакви пари. Това са глупави неща, защото те са от много минало. Нали? Едва дали някой сега е там още. Но аз съм там в миналото. Там са моите мисли сега. И моите примери. Примерно, някой няма. Има там нещо, има 10 лева. Какво направи с тия 10 лева? Отиде за едно пиле на грил и седнаха семейството и не стигна дори за един обяд. Това пиле можеше да вземеш друго пиле и да сготвиш 3 храни с него. И поне да има храна за цял ден, а може и за утре. Научи се да разпределяш, научи се да живееш. И аз знам да ям пиле на грил, ама като няма, ще ям супа от пилето само. От кожичката на пилето. Ще направи жена ми супа и ще ядеме по 3 паници супа. Примерно. Нали? Научи се да живееш това, което имаш. Не носи този менталитет на ден за ден. Днеска, утре Бог ще промисли. Не се притеснявай. Бог ще промисли, когато ти си промислил. И когато няма как и няма възможност и няма откъде, тогава Той ще го направи. Но когато имаше откъде, имаше как и ти си похарчил и си опукал всичко, Бог няма да промисли. Така че научи се да живееш така, както Той иска. Да не носиш този менталитет ден за ден, но да разпределяш това, което имаш, да живееш с Него, да разпределяш това, което има, защото така дойде просперитета в Египет. Сега интересно е, че по останалата част на земята
При вярващите, примерно, също имаше години на изобилие. 7 години на изобилие. Ама какво направиха? Те ядяха през тези 7 години на изобилие и разхищаваха, разпиляваха. И дойдоха 7-те гладни години. За Египет какво беше? За Египет беше просперитет. Защо? Защото имаха мъдростта да разпределят. А за другите, години на бедност. Защото опукаха всичко. Разпиляха всичко, което имаха. Така че научи се да живееш това, което имаш, да разпределяш мъдро и така просто нещата ще дойдат в живота ти. Без наследство. Пак повтарям това. Ти трябва да оставиш нещо за твоите деца. Трябва да оставиш нещо за твоите внуци. Твоите внуци, твоите правнуци трябва да кажат: моят дядо беше вярващ. Моят дядо идваше в тая църква. Моят дядо беше беден, но Бог го благослови. Моят дядо ни предаде вярата. Моята баба ни научи да се молим, предаде ни вярата. И ето това, което сме, ние сме заради тях. Те ни предаваха вярата в Бог. Те ни оставиха наследство. Ето тая къща е от моя дядо. Ето тая кола е от моя дядо, примерно. Ето тая апартамент е от моя дядо. Нещо там. Трябва да оставиш. Да оставиш наследство. Това е Божията воля за тебе. Робите не оставят наследство. Те нямат наследство. Божите хора имат наследство. Синовете имат наследство. Робите нямат наследство. Ти не си роб, ти си син. Духа на фараон, духа на Египет те държи в робство, но духа на Бога те прави син. Амин. Приели сме духа на осиновление, чрез който викаме Татко Боже. Отхвърляне. Робството, отхвърляне. Фараона те отхвърля. Презирате. Ти си никой. Ти си никоя. Ето го този дух. Отиваш да търсиш работа, гледат ти боята, не ставаш. Нали? Ти можеш да си по-способен, имаш по-добро образование, ама понеже си по-тъмен, не ставаш. Остави си телефона, ще ти се обадиме. Нали? И усещаш този дух на отхвърляне. Усещаш това отхвърляне. Може да си по-умен, може да си по-интелигентен, може да си по-богат, може да си по-способен, ама поне си циганин, не ставаш. Усещаш този дух на отхвърляне. И това може да го видиш навсякъде. Примерно, имаш 2 деца. Сега всички деца си запушат ушите. Имаш 2 деца или 3. И към единия си привързана повече. Това е моето момче. А онова кое е? На комшията ли е? И това дете расте, другото, расте с това отхвърляне. През целия си живот. Купуваш дрехи за единия и каквото остане от него, другия живее с дрехите на другия. Живее с колелото на другия. За него няма колело. Каквото остане от братята му, това. И ето го, с този дух на отхвърляне. Някаква такава, втора категория. Растем по този начин. Не знам защо, бе, хора. Не знам защо се привързвате само към едно от децата си, сякаш си имате само едно дете. Другите там някъде да се оправят. Анулирате ги. Ало, ти имаш 2, имаш 3, ама другия се оправя. Какво като се оправя? Исус взе от този, който няма и даде на този, който има. Ти другия се оправя и не му даваш нищо. Дай поравно, без значение. Има, няма, без значение. Дай на този, дай на онзи. Очаквай от този, очаквай от онзи. Просто трябва да има равенство. Защото това отхвърляне започва още от вкъщи. Още от малки, кога са децата. И после в училище, после на работа, после където и да си, това отхвърляне. Това е този дух на робство. Отхвърляне, презрение. Ти си по-долна категория хора. Защо? Защото боята ми е по-тъмна. Какво значение има това? Това, което Бог е дал на белите, дал и на черните. Това, което Бог е дал на нас, дал и на жълтите хора. Това, че някой е израснал в различна среда, имале различно обкръжение и така нататък,
Има ли просто благоволени, благословени от родителите си, от средата? Това не те прави да си по-малко човек от другия. О, ти това не можеш. Това не е за тебе. Що да не е за мене? Що да не е за мен това? Нали? Ти остави това, ти не разбираш. Що да не разбирам? Ние циганите не разбираме от компютри. Ти сега ще видиш, че нашите разбират даже повече. Вие циганите не разбирате от това. Що да не разбираме? Демек ние не можем, защото сме цигани. Как така ние ще имаме? Как така ние ще можем? Нали? Ние сме някаква такава друга категория хора. Това е този дух на робство. Това е този дух на отхвърляне. Така че трябва да се справим с него, да не се приемаме ние като такива, да не живееме с този дух на отхвърляне. Защото чувствайки се по този начин, ти се опитваш да се доказваш. И ето ги тези комплекси. Нали? Почваме, носиме скъпи дрехи, държиме се арогантно, така, само и само ние да се покажем, че и ние можеме, че и ние имаме, че и ние, нали. Но няма нужда от това. Просто Бог ни гледа по друг начин и ние трябва да се гледаме така, както Бог ни гледа. Така, както Бог ни вижда. Аз съм толкова дете, колкото и най-големия български пастор е Божие дете. Аз съм помазан, както и той е помазан. И така нататък. В Божите очи ние сме равни. Това, че той има по-добро образование, има по-добър статус, има по-добра среда, израснал е в различно обкръжение. Това са други неща вече. Но това, което Бог трябваше да даде, той да еднакво и на него, и на мен. С нищо не е повече и с нищо и аз не съм повече. Така че трябва да отхвърлиме това вътре от нас. Това е дух на презрение, този дух на отхвърляне, да не му позволим да ни влияе и да се опитваме някакси да се доказваме. Сега забелязвам, няма да казвам имена, разбира се, но забелязвам ромски пастори, те като излизат да проповядват, тяхната идея е да се покаже, че не знам какво, че не е циганин или какво ли, или нещо от сорта, или да се покаже, че въпреки, че е циганин, той е много в час и е много добре, нали, там в Старозагорския край. Така че няма нужда от това, бе, хора. Просто такъв те е видял Бог. Никой не избира родителите си, никой не избира етноса си. Няма за какво се срамуваме. Нали се сещате? Американците те нямат език, австралийците нямат език, много други народи по лицето на земята нямат език. Ние, ромите, имаме език. Що се срамуваме, че сме роми? Що като ти се обаждам по телефона, говори с мен на български? Що говориш на български? Ти не говориш добре български даже. Защо говориш на български? Ама ще ме разберат. В Германия кой те разбира? Ти си в Германия, там обкръжението ти е немско и ти говориш с мен на български. Ами ти не знаеш български да говориш на български. Не дей, говори на цигански, рома съм. Говори майчиния си език. Бог ти е дал този език. Благодаря. Бог ни е дал този език. Американците нямат език, австралийците нямат език. Бог ни е дал език, Бог ни обича, специални сме за Него. Не се срамувайте. Помня на Камеля на Бала, отидохме при... Как се казваше тази? Няма значение, да ни правим реклама сега. Прави шапки за английската кралица, други такива и отиваме при нея да правим шапка за Камеля, за нейния бал. Защото дъщеря ми е много специална. Просто трябва да има такава шапка. И отиваме да й правим шапка. Тя струваше колко още една рокля да й вземе, няма значение. Така че отиваме и ние говорим на цигански вътре. И тя за първи път, тя живее в София, една камара цигани има, тя никога не е чула цигански. Казва, как? Кой е този език, който говорите? Тя не може да си представи, че сме цигани. Казвам, цигански, ние на цигански. Ама то много хубаво звучи. Хора, не се срамувайте. Не се срамувайте от етноса си, не се срамувайте от родителите си. Родителите ми, каквито и да са, те са твои родители. Не се срамувай от махлата си, не се срамувай от произхода си. Това сме, което сме. Така че този дух на отхвърляне, на презрение, това е, което ни е донесло това, нали? Ние да се срамуваме. То това трябва да се промени. Как ще се промени, като ти не казваш, че си циганин? Ти не казваш, че си циганка. Много циганчета турци са. Абе, къв турчин си? Нали, той е турчин. Нали?
Демек, че като кажеш турчин, е нещо по-високо, не е циганин. Нали, не, кажи, че си ченгене. Нали, защото на турски е това. Така се казва. Така че кажи, че си циганин. Няма нужда да крием и няма нужда да носиме комплекси от това, че сме цигани. Да, отхвърлят ни, презират ни. Във времето Бог ще ни издигне. Амин. Бог ще ни издигне. Той дух на отхвърляне ще си отиде от ромите. Амин. Ще си отиде. Ще покажем, че сме Божии деца на първо място и ще покажем, че Бог не ни е оставил с нищо. Амин. Вярваме Бог да ни благослови и да видим други неща в живота ни. И последно нещо, само с някои изречения, дискриминация, то е същото в цялото нещо. То е дух на дискриминация. Аз много вярвам да видим нашите деца, да видим нашите внуци, да видим следващи поколения, да ги видим образовани, да ги видим знаещи, можещи, защото искаш да държиш един народ в робство, дръж ги бедни, дръж ги неграмотни, те ще ти служат за винаги. Може да пустите нещо да върви много тихо. Някои от последните, от новите песни. Така че Бог иска да издигне ромския народ. Иска да ни издигне, иска да издигне вярващите хора. Да не ходим с този дух на отхвърляне, да не ходим с така се чувстваме дискриминирани, отхвърлени, презряни. И също не трябва да пропусне и това. Ние също дискриминираме. Това също трябва да го отхвърлиш от себе си. Ние също отхвърляме. Не трябва да носиш това нещо върху теб. Така че справи се с този дух. Това е този дух на фараон. Фараона иска да ни държи. Египетския фараон, този дух на робство, иска да ни държи по този начин. Но няма да му позволим. Няма да позволим. Църква, сега искам, ако вие искате, няма да ви карам да го правите, защото не трябва да ви карам, вие трябва да го искате. Аз ще се моля, всичките неща, за които съм проповядвал, аз ще ги спомена и ще изляза срещу този дух и ще ударя този дух. И това, което Бог очаква, е ти да се съгласиш с мен. Аз съм ударил този дух сега, докато говоря. Това е Божието Слово, което говорих. Сега в молитва ще удариме това нещо. Сега, ако ти се съгласи с мен, Библията казва, ако двама се съгласат за нещо, ще им бъде. Искам да се молиш на езици, поне на езици. Моли се на езици. И когато спомена нещото, казвай амин. Казвай да. Моли се с мен заедно, така, в съгласие. Не просто да ме гледаш отдалеч как аз воювам, а ти трябва да си с мен в битката. Трябва да влезеш с мен. И даже думата, която е използвана, там да излеземе срещу тези духовни сили на нечестието, да се съпротивим, в правилния превод, в правилния текст е просто да стъпиш на врата на този демон. Да го смачкаш по този начин. Просто трябва да му стъпиме на врата на този демон. Трябва да стъпиме на врата на този дявол и да го победиме. Хайде, най-после заяквайте в Господа и в Неговата сила, която всичко може. Хайде, стига толкова с отбрана. Хайде, стига толкова сме се крили, сме бягали по дупките, по махалите, по кварталите и така нататък. Просто трябва да излезеш, трябва да се изправиш като Божие дете, там където Той те е поставил, без страх, без срам, да кажеш, че си вярваш, да демонстрираш, че си вярваш, да бъдеш свидетел по всякакъв начин, да бъдеш свидетел за Господа. Халелуя! В името на Исус сега излизам срещу този дух на фараон и говоря, фараон, така казва Господ, пусни людите ми да ми служат. Хайде сега, казвайте амин. Пусни людите ми да ми служат. Пусни людите ми да ми служат. Този дух, който държи хората, вярващите хора в робство и не им позволява да служат на Бог. Смъмряме този дух, изгонваме този дух в името на Исус. Този дух, който ни държи
неплодоносни. Този дух, който ни държи с малки резултати. Смъмряме този дух. Смъмряме го и извикваме високи резултати. Извикваме плодоносни вярващи, плодоносни деца на Бога в името на Исус. Дух, който ни държи примирими, да се примиряваме с всичко, което имаме. Излизаме срещу този дух и казваме: не, в името на Исус няма да седим примирими, няма да се примиряваме с духовното, с душевното, с финансовото, с материалното, с плътското, с телесното. Няма да се примиряваме. Ще вземем всичко, което Бог има за нас, с нас, чрез нас, в името на Исус. И коромалофоре бебереке. Този дух, който ни държи в бедност, който ни държи в робство, в бедност, излизаме срещу него и казваме: не на бедността в името на Исус. Тук в Ветил ще седат най-богатите хора в града в името на Исус. Ще седат най-богатите хора в квартала в името на Исус. Ще бъдем благословени и ще бъдем за благословение. Ще бъдем глава, а няма да сме опашка. Ще бъдем на върха, няма да сме на дъното. Ще даваме назаем, а няма да взимаме назаем. Ще бъдем за благословение в името на Исус. Излизаме срещу този дух на бедност и казваме: напусни, иди си от кварталите ни, иди си от домовете ни, иди си от градът ни. Извикваме просперитет в градът ни, извикваме благословение в градът ни, извикваме инвеститори да дойдат да инвестират и от самите нас да се изправят такива, които ще инвестират в този град. И не просто ще работим за някой, но за нас ще работят в името на Исус. Господ ще те издигне до толкова, защото ще има хора, които ще работят за теб. Амин, амин, амин. И това влиза в това изречение. Не просто да си благословен, но да бъдеш за благословение. И не просто ти ще просперираш, но ще видиш, че други, демек твоите работници, ще просперират заради теб, заради това, че Божията ръка е върху тебе. Бог е благословил моя шеф и заради него аз съм благословен. Така ще казват твоите работници. И короманофоре бебереке брафо да плей. И короманофоре бебереке. И смъмреме този дух на лизинги, на кредити, на такива невъзможни лизинги и кредити, на бързи, на лесни. Смъмреме ги в името на Исус. И извикваме хората ни свободни от такива лизинги и кредити. Няма да взимаме оттам, ще бъдат върнати, ако сме взимали, така че лизинги, кредити върнати, освободени Божите хора и никога, никога, никога няма да се връщаме там в името на Исус. И короманофоре бебереке. Няма да живеем ден за ден. Няма да живеем ден за ден. Двама души са с мен в тази зала. Няма да живеем ден за ден, но ще имаме изобилие. Ще имаме повече от достатъчно. Повече от достатъчно. Знаете ли какво означава повече от достатъчно? Ако ти трябва един хляб, той ще ти дава 3 хляба. Това е повече от достатъчно. Това е изобилие. Не е просто да имаш хляб и половина, не е просто да имаш 2, а 3. Повече от достатъчно. Изобилие в името на Исус. Изобилие в името на Исус. Няма да живеем ден за ден. Благодаря ти, Господи, че ни даваш мъдрост да разпределяме, да бъдем верни настойници на Твоите финанси. Да бъдем верни настойници на Божите финанси. Научи ни да живеем с това, което имаме. Научи ни да вярваме. Научи ни да жънем, да стигнем до жетва. Научи ни да сееме. Научи ни да разпределяме. Научи ни да спестяваме, да отделяме настрани. Научи ни как да просперираме.
Защото ти не се чудиш, Боже, откъде ще вземе слънце, как ще изгрее слънцето, откъде ще вземеш вода за реката, за океана. Не се чудиш как ще има храна, как ще има трева, как ще има риби и така нататък. Ти не се чудиш. Ти имаш повече от достатъчно. Ти си нашия снабдител, ти си нашия благословител. Така че извикваме изобилие, извикваме вярност. Научи ни, Тати, да живееме с това, което имаме и да вярваме за просперитет в името на Исус. Халелуя! В името на Исус ние ще оставим наследство. Ние ще оставим наследство. Хайде, изповядай го. Кажи, аз ще оставя наследство. Аз ще оставя наследство за моите деца, за моите внуци, за моите правнуци. И без значение какво твоите родители са направили за тебе, сега ти вече си родител. Сега ти ще станеш родител. Твоите родители не са идвали тук в тая църква, не са слушали това поучение, не са били вярващи. Ти нямаш оправдание, ти си тук в тая църква. Ти слушаш това поучение, ти имаш Бог в живота ти, така че Божията воля за теб е да оставиш наследство. Така че аз ще оставя наследство. Хайде, пак го кажи. Ще оставя наследство за децата ми, за внуците ми, за правнуците ми. Ще оставя както духовно наследство. Ще бъдат хора на вяра. Ще познават Бога заради мен, заради моята молитва, заради моето говорене на моите деца и на моите внуци. Сега като ви казвам това, се сещам за Мичо и за Лейси, нали, по-конкретно за Мичо. Той не ми го каза на мен, но той каза на други, аз го чух това от други. Той каза така, те го питат, абе ти нормален ли си, ти остави Америка и дойде да живееш в България? Това е мечта за всеки иска да е в Америка. Мичо е бил платен служител, бил е в голяма църква там, бил е платен служител, имал е възможност да бъде в още по-голяма църква, в 10 000-на църква, да бъде един от най-близките хора до пастора там. Така че той е имал много възможности, но той остава всичко, защото Бог му говори, нали, и той се връща в България. И те го питат, защо направи тази глупост, защо си дойде. И той казва следното нещо. И между другото, това е моята награда. Стига ми само това да ми остане в небето, за мен това е напълно достатъчно. Той казва така, искам моя син, тогава Майкъл беше роден. И той казва така, искам сина ми да расте, чакайте, че аз се развълнувам сега тук. Така, той казва, искам моя син да расте до баща ми, да го научи на вяра, така както ме научил мен. Дайте ръкопляскане сега. Знам, че сте докоснати от това. Това е моята награда, хора. Това е моята награда. Това е моето наследство. Аз ще им оставя със сигурност и финансово наследство, и материално наследство, но това е най-голямото наследство. Това е най-великата награда, най-голямата награда, която може да чуе един баща. Искам сина ми да расте до баща ми, за да го научи да живее чрез вяра, както ме научил мен. Така че това е страхотно и така ще бъдеш ти. И твоите деца така ще казват. Това ще бъдеш ти. Ти ще оставиш наследство в името на Исус. И последно, излизаме срещу този дух на отхвърляне и дискриминация. Излизаме срещу този дух в името на Исус. Не ми трябва някой да ми каже кой съм. Аз знам кой съм. Аз знам кой съм в Христос. Аз знам това, което Той казва за мен, че съм. Знам това, което Той ме е направил да съм. Така че не ме интересува мнението на хората. Кой какво мисли, каква дискриминация, какво отхвърляне. Не ме интересува това. Знам кой съм в Христос. И това ми е напълно достатъчно. Хайде, кажи го. Аз знам кой съм в Христос. Знам коя съм в Христос. Знам какво Той казва за мен. Знам какво Той има за мен. Знам какво мога чрез Него. Знам какво имам чрез Него. Така че това е напълно достатъчно. И аз отхвърлям и смъквам
мъмрям този дух на дискриминация и този дух на отхвърляне. И извиквам благоволение върху Божия народ. Извиквам благоволение върху тебе. Извиквам благоволение върху Ветил. Там, където стъпиш, нека врати да бъдат отворени за тебе. Нека този дух на превъзходство да носиш този дух на превъзходство. Нека да ухаеш на небето. Нека небето да следе с тебе там, когато отиваш някъде и стъпваш някъде. Ло, кеманда форе, бебе де ке, брафо, да пре. И корома лосото робадо коре, бебе де ке. В името на Исус. Нека се изправим сега заедно. И нека само един куплет да изпееме. Молитвите ще ги оставим за до вечера. Полагане на ръце, молитви за изцеление, за всичко ще се молим до вечера. Сега просто нека да завършиме с песен. Така, дайте малко сила на песента. Нека да се покланяме, да издигнеме Господа. Халелуя! Сото робре, форе, бебе, реке. Всичко, от което имаш нужда, е Исус.